Здравейте, пичове, аз съм Мистер Миньос и влизаме в Brawl Stars. Локни, че прави видео малко. Да! Не! Сега влизаме в Brawl Stars и направим една игра и готово. И ще свърши видеото. Що това е първото ми видео, абонирайте се или ще умрете. Самото ми се рети, че този телефон е насран. Като вас. Време да поговорим с... Ако искате други игри, може да лайкнете видеото и да се абонирате с Емплато. Сега влизаме в Brawl Stars и крацакаме с Чесика. Ако искате, мога и с приятел да снимам видео. Крис или YouTube Тутуис или Тъма Тутуис. Така, първа игра, да видим дали ще направим виктори или само ще се насереме. Така. Така. Аз толкова така. Виж какво прави. Мале, тези мутации са брутални хора. Това е бас бруталното. Знаеш, много ли е просто си пуска супера? Вижте, аз ще направя второто. Така, първата ни игра беше Виктори. Вашите пъти са нас. Надявам се да ви е харесало. А така, пуснете лайк бутона, абонирате и да умрете. И от мен... Чао, чао.